Добро утро на всички. Часът е 6, предполагам. Аз знам какво става още, но днес е важния ден. Снощ имаше много емоции в лагера на MVP Coaching и си легнахме доста късно, затова днес съм малко подбухнал. И така, отивам си скъпа и се видим след малко. Вече се чувствам по-добре, приятели. Оправяме багажите с Миша и тръгваме на към Saint Albans Arena, където нашите момчета днес ще покоря сцената на Miami Pro в Лондон. Преди да тръгна обаче, ще ви покажа каква изненада съм им подготвил, тъй като сме отбор и реших да направя тениски. Те взеха, че се получиха доста добре, затова сега ще ви покажа да ги видите. Ето какво представляват, приятели. Това са мъжките потници. На мъжете избрахме да са потници, а на жените са едни тениски, които след малко ще ви ги покажа. Ето как изглежда и логото отблизко. Само да фокусира. И е направено с много интересна материя. Едни наши приятели от Лондон се занимават с това. Рити Тамас. И те ни ги направиха, за което страшно много благодарим. Сега ще го облека да ви покажа как изглежда. Ето как изглежда отзад. Ето отблизко детайлите. In hard work we trust. Това е нашото мото. И отдолу, тъй като това е моят потник, пише Coach David Task. На нашите момчета пише Атли и техния инстаграм. И на Миша пише Coach Мишел. Ето как изглеждат женските. Махни козата сам. Така, завърти се отзад. Брутално. Оправяме багажите и ще се видиме направо в Saint Albans ли беше? Arena. Yeah. See ya. Направихме кратко отклонение в Коста за един час, защото се оказа, че днес в неделя влаковете са на доста рядко, т.е. през час и нещо са и трябва да чакаме сега един час за влак. Но поне се чухме с момчетата и те са супер! Няма нищо по-добро от едно лайт американо. А за мен е само черно американо, защото почвам нулите от днеска. И фастваш? И фаствам, да. Не съм яла още. Ще имам чакам 12 часа, приятели. Остават 6 дни до моето състезание. Днес почва Peak Week-а. Ще направя 4 нули. Доста са, но така сме преценили. Аз мога да кажа. Кажи. Защото по принцип се падна много кофти и самия цикъл, менструален цикъл. И тя все още е в цикъла, има една седмица до края на реално на подготовката, преди да застъпи на сцена. Има доста водна задръжка, която направи по време на цикъла, което е нормално. И сега с 4 нули се опитаме да я изцедиме повече. В смисъл първо да заводниме повече, след което да изцедиме повече. И така, в четвъртък ще направя деплишен тренировката, след което ще заредя. Тази седмица ще снимаме доста. Ще снимаме всички подробности относно моите състезания, относно другите състезания на момчетата. Така че ще бъде седмица на блокчетата. Днес ще снимаме главно състезанието на Краси и на Алекс. Стискайте палци, трябва да ги размажеме. Почти сме там. Сега трябва само да излезнат момчетата да ни вземат. Почти сме при техния хотел, който е доста близо до арената, да, до мястото, къде ще се състезават. И така. Вели? Да. Да представяме на нашите зрители. Аз съм Вели. И си много як. Ми опитвам се. Един от нашите падалани. Аре, Педро, какво ста? Какво ста, ай? Лези си. Фу, как ме реши, бате, какво е? Отвори да влезе въздух, бе. Няма, брат. А? Няма да спорят. Сериозно ли, бе? Да. Къде се друг? Лари, бил сме крещи и това е положението.
Бате, виж, замъгли се това, чак. Еми, готови сме, има вени чат пат. Кога правим другата боя? Ами, Саре Тъч, сега отиваме директно там, регистрираме се и ни пратим Тъч, ма горе-долу е добре. Късни на камерата. Я. Е там стои. Една хубава коси. Заслужи си тениска. In hard work, we trust team. Алекс. Е, това е с моя хаштаг, бъд! Е, подава. Кай честно, бъд! Е, много яко! На всеки с най-лука. Това е с моя, ти оти си. Аз мислех, че такова. Аааа! Давай. Покъде ще е, баби? Само вие може да си. Е, Симона, ба! Е! How's it going? Брат, виж какво става? Виж, отзад попиш, крас. Бах ти, добро. Я те бил, бе! Детенце. Якаш ли? Не. Брутално, бе. Тук е много топло. Я да видим дали на чашите ще му станете. Взех тел. Това е МКЛ при мен, Вики? Да. Я си имам. Добре, браво. Браво, браво. Еректорите са бомба. Я бия долу. Я чай да бил кожата. Ами фат е, ама. Не е фат, бате. Не е фат. Дик скин. Хаштаг дик скин, брато. Я. Браво, краска. Е, извадихме формата. Сега ще видим как ще ни оценят. Я. Дай бе, браво, кръста, точно както исках да го изчистим, да я. Брати, маш едно вени по пети, да си ти излязли, бе, чувак. Само не искам да сягаш само. Няма. Почивка. Ето и сам това прави. Нали? Не е вярно. Това моля? Да, обичи го да тези. Алекс, видя, как си краси? Добре, че е. Алекс, кефи ли те, брато? Много яко, чест. Браво. Направо то. Заспа. Не, моля да спа, ката ви прилича на гумно. Супер сега. Така, нашите момчета се напръскаха вече. Последна боя за преди сцена. Записали са се. Сега отиваме до Теско. Да им купиме нещо сладичко за преди сцена. И ще видим какво ще стане. Показаха снимки, има сериозна конкуренция, ще е готино шоуто. Вътре атмосферата изглеждаше доста добре, предполагам, че самата организация е много на ниво. Но не се и очудвам, да, все пак е доста силен турнир тук в фонда. Направо ще пуснем кадри в сцената и така, се видим след малко. Събрали сме се, не знам дали се чува нещо вече. Отзад имаме по-голяма българска гидка, какво става? Дайте знаме. Имате ли? Имате ли? Я да ти гледате знаме. Мисля, какво сме ти тази тогава. Сериозно българско представяне. Arrow.
И да ви кажа какво е моето мнение. Така, първо Краси вчера стана трети от 17 човека и взе про карта, Miami Pro карта, която му позволява да състезава с професионалистите на Miami Pro турнирите на тази федерация. Много съм доволен от него и от неговото постижение. За мен обаче той можеше да се пребори за първо място. Допусна няколко грешки в позинга, които са си наши. И смятам, че след като му ги показах, той ме разбра, прие фидбека и сега за следващата седмица ще е по-добре. Но наистина според мен той можеше да ги пребори всички. Алекс, приятели, се представи много добре за първо състезание. Много ми хареса. Нищо, че не се класира в топ-5. За мен той трябваше да е в топ-5. Но това, което смятам аз, няма абсолютно никакво значение. Тъй като съдите дават купите, трофеите, аз съм просто никой там, аз съм треньорче. И така, Алекс се представи много добре, наистина, седеше много добре. С него знаем какво ни липсва. На нас с него ни липсва единствено, липсват ни единствено обемите. И това с времето ще стане. Защото Алекс като дойде при нас, той изглеждаше така. И на състезанието изглеждаше така. Разликата тук, приятели, е 10 кг. В смисъл, колкото и да ми се иска, трябваше да удължиме много дългия сезон и чак да го пусна до година, ако искам да стане, нали, супер готов. Но ние решихме сега да опипаме почвата, да видим как той се представи, дали ще му хареса въобще да се състезава. Доколкото разбрах и останах с впечатление след вчера, той си скефи много на състезанията, иска занапред да се състезава, което за мен е важно. Защото в крайна сметка аз искам моите хора, моя отбор, накрая да са доволни от своите резултати. Краси беше доволен, разбра си грешките и е съгласен. И смятам, че ще ги оправи. Алекс, той също беше доволен, хепи, много добре се чувстваше на сцената. За мен това е важно. Това е същината на спорта, приятели.
смисъл бодибилдинга е един такъв градивен спорт, който те принуждава един вид всеки път да се подобряваш. За мен е важно с всяко излизане на сцената ти да бъдеш по-добър от предишния път. Това е най-важно. По този начин, лека по лека ти се приближаваш до перфектната, казвам в кавички, форма. Защото ако питате някой бодибилдър, той винаги ще си намери, нали, нещо, което не го кефи в него. Надявам се, че видеото ви е харесало. Надявам се, че сте се докоснали до емоцията от части, която ние изпитвахме по време на състезанието. Следващата стъпка е турнир Пловдив, следващата седмица, където пак ще снимам. Това е. Това е за днешното видео, приятели. Ако ви е скефило, харесайте го, споделете го, абонирайте се за канала, ако ви кефи това, което предлагаме. И ще се видим следващата седмица вече в България.